Добър ден, деца! Добър ден, господин директоре! Поздравете вашата нова учителка, госпожица Елисавета Иванова от София, с добре дошла, госпожица Иванова! Добре дошла, госпожица Иванова! Седнете! Къде е Катерина Вандева? В кое отделение си, моето момиче? В първо. Излез отпред, Катерина. Ето, това е момичето, дето за малко не го уби сръбският учител. И което цял град оплакваше. Дигни си ръцете нагоре. И ето сега, тази достойна дъщеря на България гордо стои пред величието на обединената ни родина. Не плачи, Катерина. Това няма да се повтори никога.